приятели! Днес сте с Ивелин. За много години, между другото, днес ще правим как да получите легендарна карта. Само момент. На Clash Royale. Така, първо влизаме в настройките, после чакаме Health and Support. And след това пишем то го има. I haven't got any legendary card. Добре. Слагаме го и има си грешка, трябваше да го напиша. Така. I натискаме No, след това Constant is и изчакайте момент. Трябва да напишем едно нещо и то е Please give me a legendary card. Натискаме ето тази стрелка тук и след 24 часа би трябвало да ви напишат описание каква легендарна карта ще ви дадат или дали въобще ще ви дадат и тук ще ви излезе някакво писмо. След известно време, 24 часа, както казах, мисля, че това. Абонирайте се и пишете нещо.